Аз се казвам Кристалин Чавдаров, създател съм на Kiwi Design, управител и създател, както и един от създателите на Супер лятната академия. Супер лятната академия се провежда последната седмица на месец август. Провеждаме Супер лятната академия в Девин, защото смятам аз и моя екип Девин за място, което изолира от ежедневната напрегнатост, ежедневната обстановка, а за един творец, било то графичен дизайнер или програмист, е много важно да бъде в творческа атмосфера. Когато се запознахме с Кристалин преди година, може би, той ми каза, че подготвя една лятна академия, която ще бъде супер, защото да направим Супер лятна академия. И отговорът беше да.